Току-що си купи първата камера, Но преди да натиснеш рекорд, виждаш всичките тия числа, цифри, стойности. Първо, снимай на менюал режим, не на автоматичен. не се доверявай на братленцето, защото само чака удобен момент да ти направи кадъра на това. Така, след като вече сме на менюал, трябва да избереш колко кадъра в секунда ще снимаш. Аз лично си снимам повечето видеа на 25 FPS или 24 при различните камери е различно сеща. 30 също ти е топ избор, особено за социални мрежи, а 60 или 120 използвай, ако ще правиш slow motion. След това shutter speed. И тук следваме едно базово правило. Shutter speed ти е двойно на FPS. Тоест, ако снимаш на 24 FPS, shutter speed ти е 50. Ако снимаш на 100 ти е 200 и така нататък. Така просто получаваш най-естественото движение в кадрите. След това, блендата. Общо взето контролира колко светлина ще влезе в камерата ти. Но зависи от обектива. В повечето случаи хората я държат максимално ниско, за да се получи готиния размазан фон. Боке. Но ако ще снимаш пейзаж или група от хора, го дигни, защото само един човек ще е фокусиран, другите ще са като призрак. И накрая ISO. Усилва светлината, която камерата улавя. Принципно го дръж възможно най-ниско. Много камери имат базово ISO. Това е стойност, при която се води, че картината ти е най-кристална и чиста. Но това е специфично за всяка камера и трябва да го гугълнеш. И общо взето, това бяха най-базовите неща, които ти трябват, за да започнеш да снимаш. Сега ходи да снимаш.